Здравейте, аз съм Шарохекс и както виждате днес играеме Dying Light. Играта излезе напълно завършена вчера, май, не знам точно кога. Поне вчера казах в клипа, че вчера е излязла, така че би трябвало да бъде вчера, защото я следях от доста време нея. Не исках да я взимам, защото преди беше Early Access и можеше да има няколко, не някога, доста бъгове. И затова реших да изчакам просто кракнатата версия, тя ще да излезе веднага, ще ми я пуснат напълно готова играта. И ето, че точно така излезе. Още сега да кажа откъде може да си изтеглите, без да ме питате за линкове или откъде да съм я изтеглил и такива въпроси. Играта може да си изтеглите от Замунда и от куп разни други сайтове, такива пиратски. Аз лично си изтеглих от Замунда. Може да отидете там да напишете името на играта или ако не може да го запомните, просто да го копирате и да го поставите там и играта ще ви излезе. За сега само една версия на нея има, така че няма какво да объркате просто. Да започваме. New Game. Добре, ето ни в момента къде сме. Добре, това би трябвало съм аз. Съм някакъв самолет, като гледам това отзад как изглежда. Аз съм Сюлейман. Сюлейман Хасан. Това аз съм или някой друг? Не, ще скачам. Страх ме да не умра. Добре, дали имам парашут? Имам. Добре. Suleiman has since gone underground and begun using a different name. We have reason to believe he now leads one of the two main factions operating within the city. You are to find Suleiman and locate the stolen file. Аха. Аз не съм Сюлейман, добре. Казаха ми да не губя работа, защото без него просто няма да има живот. Така че затова така явно се казва играта Умираща светлина. И радиото, ако го изгубиме, явно ще умреме. Добре, толкова ли силно паднах? Или просто некадърно падане? Джавешката. Вау! Какви са тия? Чакайте, ей! Ох, извадих пистолет. Ау! Помощ! Спукаха ме от бой! Помощ! Добре, това аз не го правя, да знаете, още не е почнала играта. Добре, тези от кого започнаха да бягат? О, не, чувам зомбита! Чувам зомбита, сега ще ми изядат. Аз съм ранен! Подяволите някой да ми помогне! Помощ! Ядеме! Ядеме! Ох! Някакъв дойде на помощ! Браво на него! Давай, дигай ме! По-бързо ме! Още някаква помага! Давай, давай! Бягайте! Бързо! Затваряйте, затваряйте! Бързо, вратата! О, те навлязоха! Айде, идвай, бързо! Бързо идвай! Какво правиш, бе? Това ще го изядат още в началото, няма що! Един човек вече се жертва за мен. Още в началото. Няма що. Добре, ние да бягаме, да се спасяваме. Да, за какво ме свали на земята, бе? Айде, казаха му още новина. Това съм аз. О, те ми нямат доверие. Обърнах очите, май. Вау. Добре, какво е начало само? Не съм очаквал такова нещо.
Но явно, че има такава игра и ето е нея. Направо ме разкълцаха от началото. За малко да умра. Как може? Ние се боим за оцеляване, те ще ме унищожават. При това, че не ме познават. Ако исках пък с тях да остана, а да не идвам сега с тази. Ако тази е лошата. Добре, сега натисна ли Space или да чакам? Натиснах. Добре, видим сега какво се случва. Къде съм аз? Не съм зомби, бе! Не съм зомби, сериозно. О, лошо ми е! Аспирин, моля! Моля, аспирин. Добре, ето че сега аз движа вече, вау. Момент само, искам да си пусна, ако може... Субтайтълите, така точно. Знам, че има субтайтълс, затова да ги включа. Добре, да видим графиката каква е. Вау, просто е невероятна. Игра я на макс. Върви ми повечето идеално с 120 FPS. Само някои неща съм ги изключил, защото не се поддържат от моята видеокарта. А искат Nvidia. И затова съм изключил. Вау, тук има хорор плакати. Тук има дрешник. Вау, и маратонки. Добре, може понякога да се случи да дропне, но това е съвсем нормално, все пак не може винаги да ми върви с едно и също FPS, но все пак. Да видиме. Сега къде трябва да ходиме. Нямам карта, нямам нищо. Добре, тук няма нищо. За момент се наложи да стана и отново съм тук. Добре, да видиме сега, да отидеме малко по-напред, да видиме. Добре, тук има баня, която лампата не работи. Тук да отворим вратата, да видим какво се случва. За какво се плащате, бе? Вау. Да, бе, да. Друг път съм в рая. Добре, имат някакъв бос. 31, какво е това 31? Добре, сега ще разберем. Моят... Не! Защо съм инфектиран? Не, ще умра! Ще умра, подявалите за какво изобщо се боря! Аз ще умра! Господи, каква новина! Още в началото на играта вече ме саднаха. Това тук да не е 21! Там беше 18. За какво говорите? За мен ли говорите? Какво му обсъждате? Негри такива. Добре, тук пише 18. Crane, 31. Oh, right. How's your head? My head? Got it. Listen up. Until the boss says so, you are not on the list. So go talk to him ASAP and let's get things moving. Now, if you'll excuse me. Защо му ти хвърляте? Добре, go see the boss in room 190. Това е 18 етаж и тук има само стаи, може би с 18. Що надолу може, явно е нагоре. Да видим обаче. Поне аз тук не забелязах на този етаж да има стая 190. О, ето е и нея стая 190, нали? Точка. Много не се вижда добре, ама да видиме. Чук-чук. А ти какво правиш тук? Аз вече влязох, ама... Първо отворих пък тогава говоря с него, ами... Много съм нахален. Вау! Най-хубавата стая. Има си даже LCD. Да, някакви анимации дават. Вау! Това ли е боса? Чакаме. Оф, аз се забелязах, че има врата. Вау! Добре, здрасти, бос. Hey, I'm looking for the... Are you the boss? What, am I too young? You got the problem with my age? No, You wanted to talk to me? That's better. Do you remember anything? Know what you are? Yeah, I can see this is some kind of shelter. We call it the Tower. Brecken and his runners put it all together a couple of months ago, and we've been here ever since. Hunting airdrops, scavenging, and... Yeah, I wanted to thank that girl. Good. Because if not for her, you'd already be chewing somebody's knee bone. Your Anderson was totally crushed, by the way.
Only thing Jade could salvage was your radio. Oh, great. So can I get that back, please? Дай ми радиото! Actually, I think I need it more than you do. Това е моят Not живот! the case. Моят живот е това! Дай ми го! Take it. Благодаря! You know why runners put their lives in danger? For guys like you. За какво? So now you take the antizin meant for someone else, and you won't even share your gear with us? I don't have time to deal with your bullshit. Не ме оближи, бе! Contact with one of our guys, thanks to the fucked up radios we're stuck with. Добре, няма да го използвам. Do something for me, would you? I don't want to see you or your precious radio anymore. So go be useful somewhere else. Чакай, бе, на кой? Don't tolerate lazy Дори ще ме прибият, моля ти се, ме отхвърляй, моля ти се! Be fair. I'm not lazy. I'm just, hey, boss. Save it. That last guy I mentioned, he's only on the 13th floor, but he might as well be trapped in a mine cave-in. Come back later. Какво, ти не си боса? Тогава какво ще ми говориш така? And I'm not the boss. Too young, remember? I'm Rahim. Brecken's in charge here. Как смееш така да ми говориш? Искаш ли да те пребия сега, а? Искаш ли да те пребия? Не, няма да се занимавам с тебе. I'm not lazy, you little shit. А така. Добре, сега трябва да отидем на 13-ти етаж. Добре, как да се озова на 13-ти етаж? Добре, пише ми да отида на там, да отидам. Здравей, господин пушач, ти си пушиш, докато ние умираме. Много нагло от твоя страна. Пази се, аз съм зомби! Пази се! О, ма гъд, това дете не ме забелязва. Вау. Играя си на... Добре, защо ми пише съм тук в момента? Как да сляза надолу? Ау, хладилник. Добре, подявалите как да сляза надолу? Тук е запушено там. Някъде през прозореца ли трябва да скоча? Тук ли трябва да влеза? Не. Добре, тук няма как да мина. Тук е заключено. What the fuck? Как трябва да сляза долу? А моята стая, дето се събудих, ама... Здрасти! Ау, инвалидна количка, ужас, оплаших се. Добре, явно съм с някакви трима на квартира. Пази се, бе, дете, спри да ми играш на дама. Ние умираме, ти си играш на дама. Добре, как да сляза надолу? Тук може би. А, не, аз се хвърля през прозореца. Вау! Какъв си ти, бе? Този е здрав човек. Добре, ама аз не знам как да сляза надолу. Добре, ето ни отново. Имаше едно прекъсване, което на мен ми костваше 2 часа. Тук се усетих като една секунда. Бях забравил, че съм на заболекар. И сега се връщам чак. Добре, тук претърсих абсолютно навсякъде, нямаше нищо. Да видим дали обаче на горния етаж ще има асансьор, може би. Просто за друго не се сещам в момента. Така... Workshop, добре. Добре, този дали ще оцелее. Добре, ето тук виждам нещо като асансьор. Вау. Гетката е просто невероятна тук. Добре, как се влиза от тук, бе? Ето тук. Добре. Правилно съм измислил, просто докато бях за заболекар се чудех как да сляза надолу. И тогава чак се сетих, че може да има нещо подобно. Бях гледал едни клипове доста отдавна на тази игра и може би там съм се досетил, може би просто ми е хрумнало, не знам. Но все пак най-накрая слязохме. Да видим сега какво може да видим долу. Пише долу е последният оцелял от сървайварите и да видим, вау! Тук е пълна кочина, мухи, кръв, бебешка количка и вътре няма бебе. Интересно, явно умряло. Какво друго мога му се случи? Било е просто знакче за зомбитата. Тук инвалидна количка. Радиостанцията. Добре, чуват ме? Моите ме чуват! Еми да! No contact with the tower's leader yet. Unable to confirm identity. I'm taking steps to blend in. Е, как бе най-високата сграда? Просто кажи. Добре. One more thing. I got bitten. I've shown no symptoms, but the people here say I'm infected. Then you'd better get your hands on some antizin ASAP, hadn't you? Някой вика. What the hell? Охо! Взех нещо оръжие. Така. Някой вика за помощ, там ми маркира. Да видиме.
О, първото зомби! Добре, първото зомби лагна като... изрут направо лагна. Добре, сега кой викаше за помощ, бе? Тук някой може би... Jesus, you alright, man? I cut my arm getting away from him. Oh God, you had to kill him, didn't you? Убих го, спокойно. God damn it! That was my brother. I came down to see him and... Не, Easy. It's all right now. I'll get help. убил съм брат му и да, спокойно. Вау. Here on 13. Съжалявам. Listen, this guy of yours got fucked up pretty bad getting away from a zombie. Oh shit. 31? You went at the park? Is it safe down there? Yeah, well, it's safe enough now. Okay, don't move. I'm sending Lena downstairs. Аха, чак сега ми помогни, когато слязох аз да умра. Дори трябва да пазя Марк докато тя слезе. Фенерче, моля си го взема. Какво направих? Това е кик, добре. Здрасти, Марк, подново. Lena will be here any minute. Gauze. You've got to find some gauze. Да. And alcohol. За какво ти е алкохол, бе? Ти да пиеш ли искаш? The bleeding. Да, сетих се. Това няма... Okay, I'll be right back. Как бе ти ути си това направо ще ти изгори ръката, направо ще умреш от болка, бе. Добре, тук ми маркира картата. Фенерче имам ли? Аха. Добре, защо не мога да го взема? Така. Фенерче, супер. Добре, това ми показва къде може да има някакви неща, когато натисна Q. Тук обаче е затворено. Добре, тук има нещо. И да. Metal Parts, добре, тук не виждам нищо сериозно да има. Добре, тук вече ми го махна карта, значи няма нищо друго. Добре, тук да видим обаче. Добре, кутия. Тук има отново тиксо. Тук да видим. Заключено, да. Ужас. Добре, ето. Тук в хладилника има нещо, вау. Добре, в хладилника има алкохол, естествено. Трябваше да се усетя. Накоса ми Нейлс, аз да не го кува този човек. Момент само, за какво го натиснах, като изобщо не съм в тази арена, дето трябва да съм. Добре. Моля да бутам инвалидна количка. Не, добре, къде? Тук, ето я. Стая номер. Номер. Без номер е, добре. Тук може би нещо добре. Тук естествено, че ще има. Ето го и това, където трябваше да намеря. Добре, тук има още айтеми, да не си тръгвам. Може да има нещо важно, което по-натам да ни потрябва. Добре, ама чувате звуците, просто са ужасяващи. Вау, тук няма нищо. Браво. Тук на земята има съндък. Отново дъкт кейп. Няма нищо. Добре, да се върнем при марки. Добре, пише ми да натисна I. За какво ми е I? Добре. Добре, и какво? Аха, мога да крафтам медкит. Добре, само че как да го... сентър, добре. Крафтваме го. И браво на нас, крафтваме първият медкит. Добре, сега... Юзвам добре, за да спрем кървенето на Марк. И добре, тази марля ще спре кървенето. То раната му е по-голяма от окото ми, може би. Да, ти дойде точно на време. Работи. Добре, аз съм гениален, по-скоро Марк. Да, аз го спастих, пък сега ти ще се оправиш, да, така и бебетата могат. Вау. Здрасти. Негър. Може ли да се присъединя към вас? Ама не към теб. Талкото Рахим, добре. Някъде тук имаше асансьор. I just want to help out and repay you guys for what you did for me. Well, good. Come find me, and we'll talk about how you can do that. Добре, качвам се отново. Сега ще намеря и ако не ме приемеш, трябва да те убия. Базикам се. Иначе всички ще ме нападнат, ако трябва да те бия. Добре, отново съм на 19-тият етаж. Да видим, може би от началото тук ще се развие цялата история, от началото на тази... В началото, може би в тази сграда ще се развие всичко. Просто като гледам как са започнали нещата. Добре, ето го и Рахим. Well, let me think. Rahim,
You are just smart enough to be dangerous, you know that? Omar told me about your plans for the nest. Explosive charges? Really? What? Explosives? Oh, I never please. said that. You can't tell a convincing lie to save your life. I know what I'm doing. Yeah? You think you can't die? You're not my mom. No, I'm not. Our mom's dead. So you might want to be a little nicer to me since I'm the only family. Те са братя и сестра, вау. Especially now that Amir is gone. You're Jade, right? Right? I just wanted to thank you for what you did for me and tell you how sorry I am for your loss. I owe you and Amir my life. Yeah, you do. You want to return the favor? Keep my dipshit brother from killing himself. Той иска да се му бива. Explosives, Rahim. Искат да сдивява нещо. Някакъв план имат. Айде, кажи ми. So, is that enough? Do I get to talk to Brecken now? First, go change your clothes. I left some new ones for you in your room. You're in 194. Something wrong with what I'm wearing? You need something that fits the job Brecken wants you to do. Call me when you've changed. Добре, отивам да се привлека, щом така си казал. 194 беше моята стая, даже си имам вече и стая. Имам ли са квартиранти? Но ще съм същив, ако нямам. Имам, не. Добре. Цял пакет с дрехи. Точно така. Fresh clothes. И така, дами и господа, преобличаме се. Пре. Сега. Okay, Rahim, I'm ready. Where do I find Brecken? Not so fast, 31. If you're going to earn your keep, we have to find out if you've got the skills. So get your ass up to the gym. Вау. Къде е този джим? What are you talking about? Къде е това? It's on the top floor. Just a couple flights up. Добре, трябва да скача още нагоре. Хубаво, че има стълби, мрази асансьорите. Засядал съм няколко пъти в асансьори. Вече ме е страх да се качвам. Добре, къде на тука? Тук ли? Добре, тази врата явно трябва да отворя. И вау, ние сме на поклива. Искам да погледна... I don't see you. Where are you? Той е взел крана! Той е взел крана! Той е ненормален! Той е ненормален! Той е ненормален просто! Well, what are you waiting for? Get over here. Да, лесно ти да го кажеш. Ама на мен не ми е лесно да се кача. Как се качих тука? Паркур, ми знам, че паркур трябва да правя. Ама... Хванах се, давай, набирай се, браво мъж. Айде бе. Айде бе, човек, качи се. Ама... Добре, моля ви се, какво се случва? Аха, трябва да го задържам. Вау, искам само да погледна. Вижте гледката, просто невероятна е. Вау. Заради скапания ми процесор някога се налага да лагва. Което е ужасно, иначе играта си върви перфектно, ама... Не може всичко да ми е перфектно просто. Добре. Не, мразя да ходя върху тънки неща. Вау. Добре, нагледай надолу. Чакай, аз трябва да си гледам пътя. Вау. Вятър ще ме бутне! Вятър ще ме бутне! Помощ! Да тичам! Спасен съм! Ох, спасен съм! Рахим! Ти тук си седиш най-нагло! Welcome to our gym. First things first, you've got to learn how to run. И какво? Аз знам да тичам! Just do what I say, alright? Now, jump down to the very bottom. Ко? Речи! Are you nuts? I'd kill myself. Ти добре ли си? Don't be a wimp. Come on, you can't be serious. Watch this. Чай, бе, той сега съм убила. Край! Не гледай! Rahim! My leg! Jesus, don't move! I'll get help! О, бях сигурен, той ще умре! Много нагъл тип! Son of a bitch! What? You can't take a joke? Come on! Get your ass down here! Christ on a crutch.
О, господи, аз трябва да скачам. Ако скоча на тия ще се наръгам и ще умра. Скачам назад! Ой! Оживях! It's a rush, isn't it? But don't blow your load just yet. There's more. To survive outside, you got to take advantage of the terrain. Добре. Eaters suck at climbing, so the harder the terrain is, the better for you. Охо, супер! Typical situations set up for you. Let's see how you handle them. Добре, чакай ме. Чакай ме. Sometimes it's better to crawl through the low, narrow passage. Дори това ще го минаваме другия път, просто мисля, че стана достатъчно дълъг клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако така може да харесате клипа, оставяйте по един коментар и да се абонирате за моят канал. Бъдете чак с мен, си видим следващия клип. Чао!